Ще говорим по казуса с минималните осигурителни доходи с Олга Чугунска от Българска търговска промишлена палата. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Защо за поредна година работодателите отказвате разговори с синдикатите по въпроса за минималните осигурителни доходи и определенето на размера? Няколко са причините в отказа на работодателските организации. На първо място, нека да припомним, че още от миналата година ние нееднократно изложихме аргументи за това, че минималните осигурителни доходи са една устаряла и неадекватна към момента регулация на пазара на труда. Те в нито една държава в Европейския съюз не се прилагат и накратко казано чрез тях държавата узаконява нивото на сивата икономика. Ще дам следния пример. Например, в сектор, в икономическа дейност, производство на хлебни изделия, се определя, че минималният праг, на който работодателя трябва да осигурява един специалист, е, например, 500 лева. Тоест, какво ще мотивира, не е ли логично работодателите да осигуряват заетите лица не на някаква изкуствена величина, а на реалните им доходи? И това още при миналогодишните преговори, ние от работодателските организации казахме нашите аргументи за това, че те трябва да отпаднат, като едновременно с това ние подкрепяме и насърчаваме договарянето на фирмено ниво, колективното трудово договаряне на браншово ниво, където най-добре могат да се отчитат съответните характеристики на конкретния бранш, резултатите, за да може договарянето там да отговаря адекватно на условията на труда. Какви са условията на труда обаче, на които трябва да отговаря, като говорим за условия? Да бъде адекватно спрямо ситуацията в конкретната фирма или в конкретния бранш. Не навсякъде резултатите са еднакви по отделните браншове, както и за отделните фирми. Именно заради това колективното трудово договаряне отчита най-добре резултатите и е резултат от, в крайна сметка, от диалога между социалните партньори. Иначе административното определяне на минималните осигурителни доходи не е инструмент, който е познат в практиката при останалите страни от Европейския съюз. Още повече, че от страна на Европейската комисия нееднократно имаме препоръки за преразглеждане на цялата процедура по минималните осигурителни доходи. Затова нашата позиция на работодателските организации няма промяна. Още повече, че в началото на тази година ни излезахме с приоритети, в които едно от основните места заемаше определенето на механизъм за изменението на минималната работна заплата, което е обвързано по-нататък и с минималните осигурителни доходи. Освен вас, разбира се, искахме да включим и Чавдар Христов от КНСБ като представител от страна на синдикатите, но за съжаление още не можем да осъществим връзка с него. Надяваме се, че до края на предаването ще има възможност да се включи, за да може да изрази и своята позиция. Все пак, освен работодатели, има и синдикати, вие сте в преки отношения, а както виждаме, може би в един такъв конфликт, и то от години. Не е за първа година това, което има между вас като диалог. Тоест, защо пък липсва диалог между двете организации? Работодателските организации, искам да информирам, че съвсем скоро до няколко часа ще излезнем с една обща позиция по повод процедурата за минималните осигурителни доходи. Като цяло, нашите очаквания са към Министерство на труда и социалната политика да насърчава този диалог, но на колективно и на фирмено ниво, а не да се опитва да по повод тиражираните в медиите намерения за увеличаване по административен път на минималните осигурителни доходи, да не прилага такива мерки, които са де-факто и в разрез с високо оценената от нас политика на правителството за намаляване на административната тежест, за намаляване на административните регулации. А сами по себе си минималните осигурителни доходи са точно такива административни мерки, които
преди въвеждането им през началото на 2000-та година, те изиграха тогава своята роля, но към момента не са адекватни на пазара на труда. Споменахме за административни мерки. Нека да кажем малко повече за тях. Това, което работодателските организации подкрепяме към момента, са усилията на правителството да намали бумащината, бюрокрацията спрямо бизнеса и гражданите, като по различните министерства започнаха преглед на различните регулации и режими. А в този смисъл ние виждаме до някаква степен контраст с тази политика от гледна точка на изявените в медиите съобщения от Министерството на труда и социалната политика, че има намерения по административен път да увеличава минималните осигурителни доходи. Ние подкрепяме социалния диалог да се води с взаимни компромиси и отстъпки, като специално работодателските организации още в началото на годината изявихме нашите желания, нашите така, позиции за възприемане на принципите на Конвенция 131 на Международната организация на труда, в която се определя определени фактори, от които да зависи минималната работна заплата, която е в пряка връзка съответно и с минималните осигурителни доходи. Сега ще включим и Чавдар Христов от КНСБ. На пряката ни линия с него също ще коментираме този казус. Добро утро, господин Христов. Чуваме ли се? Да, добро утро. Каква е вашата позиция на синдикатите? По отношение на праговете, нещата се развиват вече за втора година по един и същи начин. Ние считаме, че се слага кръст на усилия, продължили години наред, през диалог да се определят минималните стойности на осигурителните прагове. В основата на това поведение на работодателите по-скоро съзираме синдикално подобно поведение. Това е един протест срещу политиката на правителството спрямо увеличаването на минималната работна заплата и въобще спрямо това, че не се взима предвид позицията на работодателите по отношение на нарастването на доходите. Беха поетени стъпки от правителството към увеличаване на тия доходи. На определени групи също се увеличават бюджетни предимно доходите, но това влияе въобще върху пазара и върху цената на труда. Не може да не се върви в тая посока. Всички виждаме изчезването на млади хора от България. Ниските заплати са провокатор за това поведение на хората. Следователно нещо трябва да се прави в тая посока. Сега отказа да се сяда на маса на преговори по браншове за определение на социално-осигурителните прагове, в този план намираме като някакъв протест. Дали ще седнем да говорим по тия прагове или не, не може да се поставя като условие и това, че не се постигна съгласие по отношение на параметрите на един бъдещ правителствен акт за това как ще се определя минималната работна заплата. Има спор между нас и работодателите по отношение на един коефициент в рамките на целия механизъм от елементи. И ако ние не постигаме съгласие, очевидно такова не се постига, държавата трябва сама да го реши този въпрос. Върху нея тежи в крайна сметка така задължението да въвежда регулации в рамките на трудовите отношения. Така че нищо друго не можем да направим, освен да изразим съжаление, че се напускат така оттъпканите пътеки, трудно оттъпканите пътеки на социалния диалог. Добре, кажете тогава вие по какъв начин може пък да бъде постигнато съгласие между вас и работодателите? Ами, аз не виждам защо въобще се отказва да се встъпи в преговори. Разбирате ли проблема? Би следвало да седнем на масата и да почнем да говорим по социално-осигурителните прагове. Какви да бъдат за следващата година, защото те в крайна сметка през бюджетната процедура в Народното събрание и по-късно в законите, които ще излезат, ще се установят. Държавата ще ги определи. Ама защо ние пропускаме да ги определим в рамките на някакви разговори, на някакви преговори, а оставяме това на държавата. До този момент
Това правяхме до миналата, до преди това, и то няколко години, без това да е изрично уредено в закона. Така че добрата воля да се седне на преговори е нещото, което би трябвало да бъде в основата на нашето поведение. А не демонстрациите, не сме доволни от тая минимална работна заплата. Само си спомнете, че два пъти се оспорва размера на минималната работна заплата на формални основания пред Върховния административен съд. И какво от това? Нищо. Така че нищо не можем да кажем друго, освен че липса добра воля. Малко играем сърдити, а всъщност нещата трябва да се развиват в тази посока. Трябва да се повишава минималната работна заплата, трябва да се дигат доходите. Друг изход, за да задържим българите в България, няма. Привличането на работници от други държави, включително извън Европейския съюз, защото от Европейския съюз никой няма да дойде да работи в България, не е решение на този проблем. Ще дойдат за ден, за два, ще работят и ще си отидат. Българите ще напускат. Включително сега и посещението на френския президент ще постави един пръст в раната за бизнеса, за това, че ще се водят разговори, поне това беше оповестено в пресата, за равен труд, еднакво заплащане, когато изпращаме български граждани да работят в чужбина. А сега не е така. Този принцип, за който ще говори вероятно френски президент с нашия президент и с нашия министър-председател, се отхвърля от определени среди в бизнеса, които печелят от износа на работна ръка, предвид на разликата в заплащането. Отново се сблъскваме с друго лице на този проблем. Проблема е, трябва да се дигат доходите. Социално-осигурителните прагове и преговорите по тях са една сцена, на фона на която се разиграва цялата тая драма. Добре, господин Христов, много ви благодаря за изказаната позиция. Благодаря наистина за включването. Към вас, госпожо Чугунска, чухнете какво коментира господин Христов. Сърдите ли сте, както той се изрази? Няколко неща ще кажа. Неща направиха впечатление. Първо, ние не се отказваме от договаряне. Напротив, насърчаваме нашите членове да договарят на браншове и да договарят на ниво колективно трудово договаряне. Минималните доходи не означават автоматично увеличаване на заплатите. Вижте тенденцията на средната работна заплата. Тя постоянно се вдига поне с 10% и на 3 месечие, и на годишен ръст е 10%, но тя е една обективна величина на средната заплата. Вдигайки минималните осигурителни доходи не означава, че вдигаме заплатите. Нека това да е ясно. Те са си една измислена, дори може да се каже измислена, изкуствена величина. Така че самите работни заплати, обективните числа показват ръст в момента на работната заплата. Тя надвишава средната работна заплата 1000 лева през второто 3-месечие на тази година. Така че това, което искам да кажа е, че не може през административни мерки да искаме да се увеличават доходите. Те си се увеличават, но когато са резултат от икономиката и от по-доброто състояние, което го виждаме към момента на практика. Правите ли в крайна сметка някакви демонстрации, както си изрази господин Христов? Демонстрации? Ние ще имаме позиция, която съвсем скоро ще обявим, както ви информирахме, като разчитаме на социален диалог. Как бихте коментирали твърдението на финансовия министър Владислав Горанов, че минималните осигурителни прагове не са загубили смисъла си? Не са загубили смисъла си. Да, това е негово твърдение. По-скоро ние доказахме с различни аргументи, че те в момента не са адекватни към пазара на труда. И когато са били през 2001 година въвеждани, да, те тогава са си изиграли ролята, но в момента важно е хората да се осигуряват на реалните си доходи, а от тук нататък нека държавата, чрез нейните контролни органи, да проверява дали това действително е така. Ако един човек се осигурява на реалните доходи, то ще има и след това по-висока, съответно би трябвало да има и по-висока пенсия, вместо да се осигурява на някаква прагова величина. И като един последен въпрос, как всъщност смятате, че се развие този път казусът? Ние очакваме, нашите очаквания са да седнем на масата за диалог, за разумен, в рамките на който съответно
да има и механизъм за определянето, да одобрим механизъм за определянето на минималната работна заплата, основана на някакви обективни показатели, а не на базата на административно определяне от страна на Министерски съвет.